Аз така не съм съгласен. Последни остатъци от влаковете. Не. Това за колец става, за доматки малко. Дигна жена ми, Леко краставичка, леко доматка. Добре бе, аз не разбирам от роленка, ма как съм фащал си нещо 100 кила съм, искам някъде да ми обясня. Състои ли, ето те 100 кила. Ще ти покажа след малко. Ще ти покажа, ще ми покажеш дедове. Искаш ли да покажа пръчката как ми е Ето, вчера го имаха 100 кила, закачен го имаха, харабир си беше 100 кила рибата, аз я видях. А 250 беше долу. Според мен не е по-малко 100 кила. Никой съм, разбираш, аз... Нито искам той да е като нито искам той да е тръгнах да искам да оставям клонка, че аз не знаем от коя страна съм да всеки един си има нищо. Ясно нищо. Знаеш някой да се родил научен, покажи ми. Не е случайен сон. Не, Челси. В Нарибо. Не, аз Няма аз нищо не съм знал. Сега си неадекватен, че ли го направиш? Да, така е. Това е схема. Аз да питам, тази пушка на коя страна се държи, на къде се зарежда тази бомба, какво се прави с нея. Утре го изграждаме. Ти какво разбираш от пушки? Аз стрелям по хубаво. Ти го страдиш. Никой не е това въпрос. И съответно милиара се скачат. Говоря, нали, се обубиват. Ти представя си, Мене много ме дразнят белите. права с него, примерно. Права с него бар човек. За това ги казвам. Ама къде го приемат като Той дума? ми праща. Не, Всеки без да я познава. когато няма всеки, който го хванеш да... Зато спът Го не тръпни. Така да не. И какво ще е Борис? Ти си далят, сигурно ще спиш. Питах дали можеш да снимам. Казаха, че можеш. Така го завиждам, сякаш умирам от глава. Няма да към сутринта ще извикам. Чиги бабо, Само си зяпнеш. Когато бях малка, глътнах писалка и ми стана лошо. Много лошо бате Гошо, по-полека бате Гошо, аз не дей. Сега съм голяма, гълтам салама, нищо. Това е модератора на форума. Примера на нашето общество. Рибарство. Не, аз Те между си го другото... сваля пагони, магони. Айде! Между другото не снимам. Пагона отиди. По-седмичен най-малко. Кажи баби Богдан. Кажи баби. Се успокоява просто. Като гледам се успокоява. Ще стане работа. Леко ли ти? Защото ти си нещо най-луди, има по-луди. Едно такова ми е. Сецна ги, бе. Арно. Ето това е човека в сянка. Аз кукецам. Действително най-хубавите лодки в България за момента. Без реклами. Добре, бъмнете рекламата. Може да е бъмнете рекламата. Хората не сигнал, правеш там. Ай, така нещо да има. Пак видеха ви, Това е това недопустимо. Айде, Дилсмастърс няма ли нещо? Ще се стопят китарите. Гебета фантазията с 120, как ще хвана към кривата? Както е, те узакони го открадна. Сега ще го направих да дойде, бе. Любо
Давай, добре. Специален поздрав за един гостен от Испания, Карлос. Специален поздрав за Карлос. Para bailar la bamba se necesita una poca de gracia. Una poca de gracia para mi patín. Ay, arriba, ay, arriba. Ay, arriba, ay, arriba. Vortice, vortice. Yo soy marinero. Yo no soy marinero. Soy capitán, soy capitán, soy capitán. Не знам кога снимато и нещо. Търпе надолу, търпе, сега плясва. Али, напреш ти писне, какво? Аз било звобен. Много време на един плюс, чел камайон. Айде, бе! Да, минаха велка. Много трудно за... Още ли вижда себе си своя град? Даже страхотно я карам, пресичам чужди площади и търся вас, търся вас. И така стоят нещата, стари мои приятели. И злото забрави. Щом тази нощ много снежна, беше ли добър ще, за да поемем две посоки своя път. Щом тази нощ е толкова снежна, беше ли добър ще деня, за да поемем две посоки своя път. Своя път. Своя път. Умника е тело. Гледай, колен. Ай, ти гледай, гледай, колен. Ти го е. Какво там бе? О, светло, ти! Светло, бейдера! Ей, кара колен. Що си го кара колен точно? До сонара. Кажи му да го вземе и да отвези нишката. Има нож до сонара. Ма ти до него, той да чуи.
Троши воблера! Троши воблера! Троши селето воблера! Не узбасте! Лимите! Живой го нощта! Айде, не узбасте! Момче не беше казал, ще взема... Чакай, малко! Чакай да нофта възел! Как се научиш да го определяте? Ама мини по права линия. По права линия тук през водата мини. Чакай! 21, 22, 23, 24, опа! 25, 26, 27, 27, 27, 28, 28, 29, 29. Сам по тебе. Ти го възил. Абе няма 50. Всички се пети 28 само.